Здравейте! Днес ще ви покажем пълен детайлинг на тази Toyota RAV4, който ни отне около 8 часа, но ние ще ви го покажем в рамките на 2 минути. Започваме от двигателя. Покрихме всичко внимателно, понеже колата беше хибрид, и след това детайлно почистване с четката абсолютно навсякъде. Двигателя е готов. След това продължихме с джантите. След това минаваме с активна пияна на Cohen Chemit GSF. След това изплакваме и след това отново минаваме. И тогава вече идва ред за метода с двете кофи, като минаваме детайлно абсолютно навсякъде. И след това изплакваме. Нанасяме керамичен силант, който издържа до около 20 автомивки. Ето вижте резултата. И екстериора на колата е готов. Започваме интериора, като почваме от багажника. След това прахосмокираме цялото купе. И почистваме детайлно долната част на автомобила. Изчеткваме целия под и перем с екстрактора. Дойде ред и на седалките, почистваме хубаво кожата. След това идва ред на таблото, въздуховоди, кокпита по средата, около скоростния лост, жабки, навсякъде пълно детайлно почистване. И вече сме почти към финала, дойде ред на стъклата. Пръскаме навсякъде с препарат, който премахва миризмите и импрегнираме целия салон. Ето го и финалният резултат. А ето така издаваме колата на клиента. Ако искате и вие вашият автомобил да изглежда така, свържете се с нас.